За мен лагерът, аз бих го описал с думите забава, спорт, музика, спорт, приятели, приятели, спомени в крайна сметка. Незабравим и получаващ за мен. Много е трудно да се опише лагер с няколко думи, защото се случват наистина много неща. Срещнах едни невероятни хора, с които и до ден днешен контактувам. Мога да кажа, че те са едни от най-добрите приятели в момента. Те са ми и до сега като семейство, защото ходим си на гости, дори и те са от различни градове, но ние си ходим по рождени дни, поддържаме, всеки ден се чуваме. С очите си как съм видяла, че се зараждат приятелства, как се развиват те в годините. Тинейджърските лагери на Британика са едно от най-емоционалните преживявания, които аз лично като лидер съм имала. Фокусът ни никога не е само един, не са едно или две неща, върху които се фокусираме. Стремим се да го направим както забавен и интересен за участниците в него, така и да им помага академично, да ги развива академично в английският език и да развива характера. От миналата година въведохме ново правило на тинейджърския лагер на Британика да не се използва никакъв вид електроника и специално мобилни устройства, телефони. Могат да ги използват единствено в свободното си време, което е на обяд и вечер, след като приключат официалните занимания. Цялото правило с телефоните на мен много ми хареса, защото самото лишаване от телефоните ни подтиква да сме повече навън. Това помогна изключително много за сполучаването, за бързо сполучаване на екипите по време на самия лагер. И традициите, които имаме изградени на тези лагери, като лагерния огън, като вечерта на талантите, като лагерната песен всяка сутрин, всъщност те са любимите им неща на лагера, които ги карат да се връщат всяка следваща година, все по-заредени с емоции, с ентусиазъм и с желание да бъдат част от това изживяване.